Инджата пак на време почипа, сам работи, бе. Скапа се от работа цяло лято, бе. Какво става тук? Ей, майка му да ипа. Значи, било, ама... 30 компютър, бе. 30 компютър, бе. Работите какво? В фейса или си? А какъв фейс, бе? Какъв фейс? Какъв фейс, бе? Какъв фейс? Чакай, какъв фейс? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Ти си слаб тук, бе. Ще ради да ради. Знае го, бе. Що? Виж на сире долу. Много да е цъкни, да. Да. Ще умра. Не ми да работа. Лаптопи, цял ден. А трябваше да го чупиш. Що? Що? Ще да работа, нали? Стига снимай ти, стига снимай ти.